Здравейте, казвам се Костадин Гаров и съм кандидат за кмет на район Тракия. Кампанията ми е изцяло базирана на обиколки из района и срещи с хората. Вече съм обиколил повече от половината район, блок по блок и вход по вход. Описал съм си голяма част от проблемите, предложенията и мненията, които живущите са ми изтъкнали, като идеята ми е да направя подробен доклад и още от първия ден, ако бъда избран за кмет, да знам ясно и точно какво трябва да направя. Вече функционира изнесената ми приемна в района, в блок 91, срещу Общинския пазар, където всеки, който има желание от живущите в район Тракия, може да дойде с предложение, мнение или просто да се поговорим за това как да направим район Тракия и град Пловдив по-добро място за живеене.